Здравейте! Аз съм Станислав, а вие сте с рубриката Транспортирай се. В това видео сме ви подготвили втори епизод на Трафикула Варна. Разликата ще бъде, че днес няма да надничаме отвън, а ще влезем директно вътре в контролните зали, където експерти ще ни запознаят с работата по управлението на корабния трафик. Да започваме! Те са вътре. Елате с мен! В момента се намираме в оперативната зала на Центъра за управление на корабния трафик в Варна. Зад вас виждате операторите на системата за управление на трафика, които наблюдават навигационната обстановка в целия северен Черноморски район, както и в пристанище Варна и прилежащите пристанища и терминали. Как се контролира корабният трафик от бреговия център и какво виждаме на тези екрани зад нас? Трафика се контролира с помощта на интегрираната система за управление на трафика, която представлява ядро, софтуерно ядро, което събира в себе си данните от всички инсталирани по цялото крайбрежие сензори и датчици, които представят в графичен вид на операторите цялата навигационна обстановка. И тук те много бързо могат да си съставят представа както за движението на корабите, така и за метеорологичната обстановка, за прогнозите и да комуникират с корабите по цялата дължина на Черноморското крайбрежие. На тези монитори, които са над операторското място, в горната част се вижда системата за автоматично опознаване, която работи на ултракъси вълни и всеки кораб излъчва своите сигнали за опознаване, които включват самите име на кораба, опознавателните сигнали, позицията му, скорост и посока на движение и някои други допълнителни данни. А в долната част виждате виртуализация на целия пристанищен район Варна. Тази виртуализация дава възможност на операторите виртуално или от мостика на кораб, който се приема с системата за автоматично опознаване, да застанат във всяка точка от акваторията и да разгледат от място движението на тия кораби. Следва да се отбележи, че такава интегрирана система, с каквато ние разполагаме, каквато сме изградили, беше първата в Черноморския регион. България изгради първата интегрирана система от този тип за управление и наблюдение на целия трафик на всякакви плавателни съдове по нашето Черноморско крайбрежие. Тук виждате мониторите на навигационната система, която включва електронна навигационна карта. На тази електронна навигационна карта се изобразяват всички плавателни съдове, които приемаме като данни и които се наблюдават с нашите радиолокационни станции. Виждате също екран от системата за видеонаблюдение на корабния трафик и системата за дистанционно управление на радиокомуникациите, чрез които се управляват УКВ радиостанции за радиовръзка на радиотелефония, разположени от север на юг в подходящи точки, така че да може да се осъществява връзка с всеки кораб, който се приближи към нашите брегове. На тези дисплеи, които се виждат в момента, се наблюдава навигационната обстановка в Варненския залив на десния дисплей и вляво на Варненското езеро. Тук са означени средствата за навигационно осигуряване и се наблюдава в реално време движението на корабите по фарватерите и каналите в района на пристанището. Ако погледнем горните дисплеи, те са част от нова иновативна, все още експериментална система за маневриране на корабите с помощта на средства на изкуствения интелект, като тази система подава на оператора възможни решения за маневриране и данни за кораба, които се извличат от облачна база данни. Тук виждаме съществуващите във Варненското езеро котвени стоянки.
на които кораби могат да застават временно при необходимост, при влошаване на времето или при някакви проблеми с задвижването, за да се пропусне останалата част от трафика. В момента наблюдаваме кораб, който извършва хидротехнически дейности, удълбочаване на канал 1 и цялата акватория на Варненското пристанище. В момента той подхожда да депонира драгажна маса в драгажния район, който му е определен. Районът, който наблюдаваме тук, е Варненския залив с подходите към пристанище Варна. Червената линия означава района за рутинен доклад, при пресичане на която корабите трябва да се свържат с операторите от управление на трафика и да подадат необходимите определени данни. Тук виждаме системата за разделно движение, по която корабите, подхождащи към пристанището, се движат така, че да се избегне сближаване и сблъскване. Тези отметки, които се наблюдават тук, са корабите, които в момента се намират в района на Варненския залив. А тези линии, които ограждат двата района на пристанище Варна и прилежащия терминал Балчик, са линиите, при пресичане на които корабът се смята за пристигнал или съответно отплавал от съответното пристанище. А как се е случвал целият този процес преди трафикулата да бъде изградена и да влезе в експлоатация? През отминалата 2019 година ние отбелязахме 20 години от създаването на системата за управление на корабния трафик. В началото са били инсталирани по един радар, една радиолокационна станция и една радиокомуникационна станция на УКВ във Варна и Бургас, където по един оператор на смяна е водил комуникацията с пристигащите и отплаващи в пристанището кораби. На по-късен етап бяха добавени технически средства, радиолокационни станции, камери за наблюдение на трафика. С течение на времето самият трафик става по-интензивен, става по-усложнен. В последните години много се засили трафика на малки плавателни съдове, на обслужващи кораби. Също трафика към кораборемонтните и корабостроителните заводи, които тук във Варна, е доста интензивен. Така че това наложи да се увеличи броя на операторите, които наблюдават съответните сектори. Допреди 5 години нашия център за управление на трафика във Варна се помещаваше в онази кула в далечината, която се вижда. Да. Тя за времето си даваше възможности вътре да се помести необходимата техника и необходимите работни места, но с течение на развитието на системата стана необходимо да изградим съвременен център за данни, който е разположен също така в тази сграда. Той изисква съответното оборудване, климатизиране. Също колегите от бреговата станция, за бреговата радиостанция Варна Радио, работеха на други обекти. Сега съвместихме работата на всички служби в една сграда. Да. И сега системата е много по-интегрирана. Разбира се, техническите средства остаряват и морално, и физически. Наложи се да инсталираме нови, от ново поколение технически средства и разбира се, през цялото това време погледът ни е насочен към иновациите и новите технологии в областта, за да може да сме в челните позиции на изграждане на тази система. В момента експериментираме с система с изкуствен интелект за управление на трафика. Също имаме идея да внедрим новите средства за комуникация между навигационните системи на плавателните съдове и нашия център, така че търпим постоянно развитие. Това беше от нас и от Трафикула Варна, която виждате зад мен. В момента ние сме на катер в акваторията и сме една от точките, които видяхте преди малко. Не случайно съм с моряшка фланелка. Ако това видео ви е харесало, винаги може да погледнете още такива на сайта на Оперативна програма Транспорт, в нашия YouTube канал или да разгледате снимки в нашия Instagram профил. Следвайте ни, харесвайте ни и ни споделяйте. Ние продължаваме да снимаме още видеа за вас. Чао!